Здравейте! Днес продължаваме нашата серия от интервюта, посветени на една тема табу – рак на тестисите. Ще разговаряме с уважавания уролог доктор Димитър Златанов от Achiba Density Clinic Токуда на тема диагностика и тестове за рак на тестисите. В този епизод ще разгледаме как се идентифицира и диагностицира едно от най-лечимите заболявания, когато е открито на време. Доктор Златанов ще ни запознае с основните диагностични методи, както и как се тълкуват резултатите от тестове. Ще обсъдим и какви са първите стъпки след поставяне на диагнозата и как се формира най-ефективният план за лечение на всеки пациент. Здравейте! Здравейте отново, благодаря за поканата. Разкажете ни повече какви са различните видове диагностични методи при такъв вид заболяване. Трябва да минем по стъпки от най-достъпния и най-популярния, така наречената палпация или опипване на тестиса. Постъпвайки пациент с съмнение за подобно заболяване, идвайки в кабинета, това е първият тест, първото изследване, което лекарят ще направи, което не е болезнено, не причинява дори някакъв дискомфорт. Просто ще се опипа повърхността на тестиса за неравности и твърди структури, които да говорят за такова заболяване, което дискутираме в момента. Много често този преглед може да е започнал още в къщи от самия пациент, като това наричаме self-examination или самопреглеждане от пациента. Момичетата още от много малки се учат, че трябва да обследват гърдите си за туморни заболявания и за съответно проблеми. За съжаление това при мъжкия пол не е застъпено, при момчетата го няма. Сещам се за едно интересно интервю с Стивън Кинг, в което той беше така споделил, че една от най-страшните помещения психологически за хората е банята и в всички негови хорор романи присъства това помещение, именно защото хората откривали там туморните си заболявания. Така че да не бъде чак толкова притеснително за тях и страшно това. Да, по-скоро място трябва да бъде позитивно, тъй като това е началото на лечението. Да. И имайки съмнения за нещо, да потърсят съответна помощ. Лекарска помощ. Съответно, пациентът идва при вас, първото нещо, което правите е опипване. Което не е болезнено? Да, което не е болезнено, достъпно, бързо, след което всеки урологичен кабинет разполага с модерен апарат ехографски и пристъпваме към ехографско изследване на тестисите. Отново е неболезнено, не е неприятно за пациента, извършва се посредством поставянето на контактен гел, който много често със съвременните апарати е и темпериран, така че да не е дискомфортно за пациента. Едно такова изследване е високо чувствително за намиране на промени в вътрешността и повърхността на тестиса и съответно поставяне на диагнозата тумор на тестиса. А когато се прави ултразвуково изследване, пациентът трябва ли преди това да е направил нещо? Има ли някаква специална подготовка за такъв тип изследвания? Би било добре да дойде обръснат, както и да звучи това, за да може ехографията да се направи по-лесно, без съответните артефакти, които да променят преценката ни и образа. Така че една хигиенна подготовка мисля, че би било добре преди посещение на лекарски кабинет. Какви са първите стъпки, след като на пациента му е поставена диагнозата? След като предполагаме такова заболяване, изпращаме пациента за изследване на туморни маркери. Отново лесно извършва се тест, посредством вземане на кръв. В всяка сертифицирана лаборатория се извършва. Представлява обождане на вена, вземане на достатъчно кръв за изследване на 3 туморни маркери. Маркера алфа-фетопротеин, хорион-гонотропин човешки и ЛДХ. Тези 3 изследвания в комбинация с ехографията и с палпацията допринася допълнително за поставяне на диагнозата. Предполагам, че такива изследвания могат да се направят и в самата болница. В болницата и дори в медицински центрове, които им разполагат с клинична лаборатория. Разбирам. А всъщност какво включва планът за възстановяване и за лечение? Опирате ли до някакъв тип мултидисциплинарен подход? Винаги всеки
случай е индивидуален, всеки онкологичен случай е различен и индивидуален, в зависимост от възрастта на пациента, в зависимост от стадирането на заболяването, което се извършва след като пациента е преминал операция, оперативно лечение и процесът е доказан хистологично, тогава имаме мултидисциплинарен подход в определяне на последващото и продължаващото лечение при пациента. В този колектив участват патолози, колеги, които се занимават с идентифицирането на хистологичния материал, лъчетерапевти, рентгенолози, които след това поемат пациента като редовни образни изследвания и съответно химиотерапевти, които са онколози, водещи в последващото лечение на пациента. Предполагам, че след като пациента премине при ваш колега, вие продължавате, бидейки уролог, да го следите, да следите неговото състояние. Да, разбира се. Колкото и неприятно да звучи, имаме случаи на двустранни тумори на тестиса. Така че имаме пациенти в 1% от общия брой случаи, може да се получи така, че пациентът след време да дойде с онкологично заболяване и на другия тестис. Така че със сигурност те трябва да бъдат проследявани и от уролог. Като уместно проследяване, когато пациентът е с доказано подобно заболяване, бих казал, че през първите 2 години на всеки 3 месеца да се среща с специалист. В последствие, ако няма данни за рецидив на заболяването и на поява на нова локация, може тези срещи да бъдат отложени за 6-месечни интервали. Доколкото разбираме, е изключително важно да си правим честа диагностика, скрининг и така нататък. Да. Но ми е интересно, когато при вас се появи пациент, който вече има това заболяване, той идва за профилактичен преглед или е дошъл с някакво оплакване? Коя група от хора по-често идват при вас? Най-често пациентите с оплакване. Профилактиката е много хубаво нещо, но по-рядко откриваме заболяване посредством профилактика. Най-често пациентът се самонасочва с съответното оплакване. Това са по-честата ни група. За това ще върнем пак темата. Е много важна тази self-examination или самоизследване в домашни условия. Разбира се, не трябва да се стига до крайности фиксиране в този орган, но една регулярна проверка за нещо, което не е особено, би било добре. Пациент трябва да е запознат с неговата си анатомия и с това какво е нормално за него. Освен да призовем нашите зрители да ходят по-често на лекар, профилактично, без да имат оплаквания. Да, веднъж годишно мисля, че е напълно разумен период от време. Всички хора, които карат автомобил, знаят, че автомобил подлежи поне на веднъж годишно на технически преглед. Защо това да не се отнася и към собственото ни здраве? Благодаря ви за този позитивен разговор и че се отзовахте толкова бързо. Надявам се да се видим по по-приятни теми. Благодаря и аз за поканата. На среща за следващи покани. Благодаря ви много.